Информация сега с арабиста, международен анализатор, професор Владимир Чуков. Влизаме в... Продължаваме с темата, не влизаме, но влизаме тепърва в студиото с темата. Професоре, какво виждате в момента на хоризонта? Има ли наистина опасност и причина да говорим за превентивни мерки по отношение на сигурността на корабоплаването? Мисля, че... Или сме далеч още от такъв разговор? Не, има превентивни мерки. Първо, големите застрахователни компании си направиха извода, че там наистина има опасност. Ето първата жертва, Galaxy Leader, падна, за съжаление. Там са и двама наши сънародници, които в момента са в плен на бунтовниците хути. Кои са превентивните мерки? Всъщност самите корабоплавателни компании дигнаха осигуровката на някои кораби, които могат да променят своя маршрут. Вече не минават през Червено море. Доколкото се разбра, вече имат на борда си и много солидна охрана. Но не само това. Това, което чета, това, което разбираме, е, че вчера от страна на законното йеменско правителство. Хутите се представят, че са едва ли не йеменска държава. Те са бунтовници. Те са превратаджи. Те не представляват Йемен. Законното йеменско правителство вчера изпратило в Джибути, малката държава Джибути, където е усеяна с чужди бази, да осъществят преговори с оглед затягане на мерките за противодействие срещу пирати. Също така, това, което разбираме, че командващия на йеменските войски се е срещал с командващия на саудитските войски в тази част на арабския полуостров, което е отново с цел да се противодейства. Но нека, може би, да дам една схема как бяха освободени тайландските заложници от Газа. Ето тук може да се направи нещо като зашиване на някаква наша евентуална схема. Знаете, тайландците, те са между другото 24, които са били отвлечени от Хамас. Хамас пуснаха 15. Сега, това, което разбрах от един така мой канал, е всъщност, че тайландците са се обърнали към Иран. Генерал е отишъл в Иран, впоследствие иранците са му направили контакт с Исмаил Хания в Доха. И практически там са били големите преговори. Или, за какво става въпрос, аз лично се съм, не че първо България не може да влезе в контакт с... Това исках да уточним, защото в живата връзка на Емо Дамянов чухме капитан Цонев да казва как, видите ли, нашата власт може да влезе в такива преки преговори с хутите, което на мен ми прозвуча малко странно. Не, там не може да стане. Значи, ние можем да потърсим посредник. Ние можем кой да... може да бъде посредник? Значи, аз не бих желал да давам акъл на нашето правителство, но ето в момента държавата, която преговаря за освобождането на Galaxy Leader е Япония. Тъй като това е... Японска е компанията оператор. Общо взето тези нации, чието представители са там на борда, включително Япония, която няма такива от екипажа. Япония е най-авторитетната. Ние, Мексико, Украина, Филипините, някакси не се вписваме в тези контакти, но вече предполагам, че има някакви схеми за влизането в контактите с съответно страна, която би могла да им окаже натиск. Това е единствено Иран. Казах ви Тайланд как са действали и евентуално се е постигнал някакъв, бих казал, частичен резултат. Не съм аз човека, който ще каже на министър Габриел какво да кажат, с кого да контактуват. Да, вие го казвате в чисто аналитичния смисъл, кой би могъл да влезе в тази роля на посредник. Пак ви казвам, сигурно има кой, но едва ли министърката ще излезе и ще каже, ние правим това. Това не се казва пред медиите. Това са неща, които са много деликатни. Както виждате, хутите казват, когато свърши войната, тогава ние ще освободим екипажа. Сега ето тук нещо, което се проградна като идея. Екипажа, да, а кораба. Ето това са неща, които са много неприятни и там очевидно ще има големи пазарлъци. Тъй като хутите са изключително агресивни и безпардонни, видяхте, при втория случай, след като не успяха да завладеят малкият танкер Central Park, между другото погледнете каква наглост. С 5 човека те се опитват да завладеят малък танкер, екипажът е 22 човек. Естествено, вече са взети превантивни мерки
И тогава, когато тези, сега, дали са сомалийци, дали са някакви други, когато са почнали да бягат, хутите изстрелват две балистични ракети към миноносец Мейсън, който всъщност ги е пленил. Те в момента са пленници, нападателите, пирати. Така че там ситуацията е много объркана и според мен хутите се опитват с трици маймуни да ловят. Какво има прави? Те се опитват да възпроизведат ситуацията с 1973 година, да пренесат войната от Газа в Бабел Мандаб, т.е. да блокират корабоплаването и да дигнат цените на нефт. Така се получи 1973 година, когато цената на нефта наистина скочи до небесата. Това реалистично ли е сега, не, към днешна дата? Нещо повече. Дори виждаме цените на нефта падат надолу. Цените на нефта. Те не са състояние да го направят. Казвам ви, това са хора, превратаджи, хора, които са в техните планини. Те са силни тогава, когато много трудно могат да бъдат достигнати. За съжаление, окупираха Сана и излизат едва ли не от името, че говорят на йеменския народ, което просто не е така. Финалният ми въпрос е, каква е вашата прогноза за Galaxy Leader? Какво може да се случи? Това, което заявяват хутите, че след края на войната ще пуснат екипажа, подчертавам. Това е което, да. Или има някакъв друг вариант? Вижте, да проработят преговорите, преди края на войната да се пуснат, да се пусне екипажа. Аз се надявам, че наистина в конкретния случай е политически. Това е. Те се опитват да кажат, това е политика. Ние не сме пирати, ние не сме разбойници. Нещо, което според мен втория случай беше... От тези кадри, които видяхме, извинявайте, че ви прекъсвам, как слизат от хеликоптера с автоматите. Казвам ви, между другото, обращението на тъй наречения главнокомандващ на йеменските военноморски сили, т.е. на хутите, заяви, че вие, говоря плененият екипаж, вие сте нашите гости. Ако имате нужда от нещо, нали, така и така, така и така, човек един изключително така усмихнат, но така ли, че това е пиратско нападение, всичко това е измислица, между другото... Не изглеждат много гостоприемни. Ще ви кажа, те се опитаха дори да се аргументират защо го правят от гледна точка на общественото мнение вътре в самият бунтонистки Йемен. Те казаха, това, този екипаж, всъщност това са евреи, които обаче имат чужди паспорти. Тоест тогава, когато не могат да обяснят нещо, веднага се появява някаква еврейска сянка и затова те нападат съответният танкер или кораб или така нататък. Просто според мен Япония е тази, която очевидно в момента прави нещо. Те няма да излезат пред медиите. Това са много деликатни моменти. Виждате в самата война в Газа, в Доха, дори се казва в момента има слопотворение от шефове на разузнавания, за да договорят какво, как, защо, пазарлъци. Така че специално с този случай предполагам, че нашето правителство, нашите служби са в много тесен контакт с японските партньори и предполагам, че имат някакви детайли, които ние няма как да научим. Добре. Благодаря ви, професора, за този разговор. Продължаваме да следим всяка една нова информация. Международните ни редактори работят денонощно. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Бъдете с нас и утре, четвъртък. Хубав и спокоен ден днешният ви ден.